И здравейте, потребители на Вибоксера на YouTube. Аз съм Цветан и днес ще ви покажа как да се стеглите модпак и мод. Да. И първо ще ви покажа как да се стеглите мод. Влизате в SkyDAS. В описанието ще го има. После, ако искате на коя версия искате, аз искам на 1.7.2. Къде има 7 инсталер, да. Тук си избирате някакъв мод. Аз ще си избера. Чакайте да видя. Има много модове до 20 и до нататък. Има много хиляди. И само да се намерим, защото не ми харесват някой. Кари и пардезната делат, не. Чакайте. Чакай да намерим някакъв. Добре, сега е този. Аз избирам този. Това да. Destruction Table Mod Installer for Minecraft на сервер. И този може да видите клиповете какво правят. Да. И тук пише с главни букви Download. Да. И тук пише какви неща там. И всекъде последното Download here тук има Deconstruction Mod. И после чакате да се заради. Цъкате него. После чакате да заради пак. Цъкате изпълни. После чакаме. И сега ви влиза. Може да си махне това, аз няма си го махна. Добре. И сега ви влиза това. Този прозорец. Може да влезете. И да. Пишете на коя версия. Да. Цъкате Install Mode. Цъкате не. Чакате да се заради. Цъкате ок, изтегли ви са вече, махате го, влизате в Майнкрафт. Може и за безплатната Майнкрафт. Да. И това е много лесно. Влизате, чак ще ви покажа. Влизате. Тук си пишете име. Чакайте, моето е. Върнем пресенето. После виждате на коя. Ето, Snapshot. Но аз съм тук ми пише коя версия. Няма да ви показвам. То остава. И това ще бъде от мене. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и чао!